Българските пожарникари отбелязват днес професионалния си празник. Първата организирана пожарна команда е създадена в годината на освобождението 1878. Памет на загиналите служители при изпълнение на служебния им дълг бяха поднесени венци. Шефът на пожарната Николай Николов се похвали, че с 39 милиона лева евро пари ще бъдат изградени 6 нови центъра, в които служителите ще се тренират и ще подобряват уменията си.